Всички македонци с българско гражданство, които гласуват в секциите, разкрити в Република Северна Македония, получават подарък днес – фототипно издание на български народни песни на братя Миладинови. Инициативата е на Фондация Македония, замислена преди дни и със създадена веднага организация за изпълнение, потвърди председателят на фондацията Виктор Стоянов. С изключение на Битоля, където представител на фондацията е изпратен от полицията на разстояние 100 метра от сградата, в която е секцията за гласуване, подаряването на книгите минава безпроблемно и се приема положително от избирателите. Ами тази инициатива така я измислихме онзи ден, да получи всеки един, който гласува на изборите в България от Северна Македония, по една българска книга подарък от нашата инициатива, от българския народ, тъй като инициативата ни е гражданска и в нея се включиха вече над 600 българи от цял свят, основно от България. В последния момент, поради лични причини, така за особен проблем, в Скопие ни отпадна подаряването по една книга. В Струмица не сме правили организация, тъй като там има местно дружество. Направихме организация и тя се, така да се каже, развива днес в Битоля, в Щип и в Охрид. В Охрид, по последна информация, 72 души са получили по една или по две български книги подарък, тъй като не специално там раздаваме български народни песни на братя Миладинови, въпросната книга, която беше спряна незаконно от македонските власти, впоследствие беше пусната. Господин Стоянов, как се приема този жест? Имате ли обратна информация? Имам. Доста така организирано. Всеки, който е гласувал вече, т.е. след като е гласувал, наш активист така го посреща извън секцията, поздравява го и му подарява една книга, подарък от нашата инициатива и от българите. Гласуването в Охрид специално е организирано в хотел, така че е много удобно и хората, има там лоби бар, там работят заведенията, много удобно хората да седнят, да разменят по някои думи. Доста добри са отзивите от Охрид. Отзивите от Щип са за по-слаба избирателна активност. Последно имах информация, преди 3 часа бяха около 20 души, които са получили по една книга подарък. Всички приветстват инициативата. Все пак това са български граждани, които гласуват за бъдещето на България. Тоест това са нашите народници от Северна Македония, които имат и така сериозен интерес към развитието на България, щом упражняват правото си на глас. Съответно в Битоля имаше проблем сутринта, който възпрепятства подаряването на книги от страна на македонската полиция, на северно-македонската полиция. Имало предупреждение нашия активист да се отдръпне на 100 метра, подчертавам 100 метра от избирателната секция. Сега след такова разпореждане от полицията, моя приятел, който помага там и който щеше да подарява по една книга, си е тръгнал, тъй като 100 метра е такова разстояние, че той трябва да догонва хората, които са гласували, и е трудно, нали, да... Не искам обаче да стават някакви, как да кажа, разправи и скандали, затова не съм пускал информация към нашето посолство. Все пак, още от вторник, всеки, който входира документи за българско гражданство в Битоля и в Скопие, ще получи по една книга подарък от нашата инициатива. Това го правим вече от около 3 седмици.